Ой! Нека да си вдигаме задниците и да си ги замъкнем към термина. О, да, приятелче, аз почти забравих. Нека ти дам това. Това е телепортер. Ти ще можеш да сменяш членовете на отряда отдалече. Много яко, а? Всичко, което трябва да направиш е... доста е тъпо да го обяснявам. Я погледни в менюто просто. Получаваш телепортер. Ти отново, а я стига, човече. Какво искаш от мен? Казах ти, не познавам никакъв Сърч или Марч. Твоя грешка, симпатяга. Лина? Лина, ще дойдеш ли с нас, Лина? Ти ще откриеш гроба на момчето там. Окей, Лина няма желание да дойде с нас, очевидно. Всъщност, я да имам екипировката на... Кид. Айвари хелмет и за нея. Нищо, че разруших няколко предния път. Сега имам два. Откъде нека имам... Да, разбирам защо имам два. Единият е на Сърч, но ми го дава като бройка. Не мога да си обясня. Но да, към нови приключения. Нека само сейвам. Упс, кастомайз. Сейв. Накъде ли ще ни отведат краката сега? Може да проверим долината на фусилите по-горе. Може да проверим и блатата на хидрата, които са подсигурени, поне бяха в предния свят. Нашите разкопки са почти готови. Просто се придържай към ниския път и премини. Ние все още имаме наши мъже, които работят горе, така че не им се пречкай на работата. Окей. Нека да проверим. Окей. Мисна 95%, няма проблем. Тия гадинки, дингота, играят ли си? Какво става? Кид днеска е в настроение да пропуска. Интересно. HP плюс 3. Сега то няма да ми позволя да се кача нагоре, нали? Ние разследваме свръхестествен феномен горе. Няма възможност да... Ей, вие не сте екзорсисти.
екзорсистите, за които пратихме да повикат. Да, ние сме. О, чудесно, мислех, че сте малко по-възрастни. Моля ви, качете се по стълбата. Екзорсистите, окей. Вие сте екзорсистите? Вие сте по-млади, отколкото очаквахме. Както и да е, чувате ли шума на вятъра? Всичко, което искаме да спрем този шум. Не вярвам в призраци, но... направете каквото трябва. Те казват, че има призрак в село Арни и сега този мистериозен вой. Защо трябва да правим такива странни изследвания, нали, разследвания по-скоро. Надявам се просто да не е лоша поличба. Никой не е бил там долу все още. Трябва да има чудовище, което да ти отхапи главата. Нали, аз съм тук под контрол. Първи ден ми е обаче на работа. Изглежда, че правя големи проблеми. Чаках цял живот, нали, някой като теб. Да, зная. Ти и аз двамата сме мъртви. Не зная как приключих по този начин. Нямам дори тяло, нито си спомням нещо. Разбираш ли през какво минавам, а? Но имам чувство, че... всичко ще ми се върне, когато, нали, открия частите на тялото ми. Така че, какво ще кажеш да ми помогнеш? Окей. Така ли? Аз съм по-тежък, отколкото изглеждам, но се надявам, че нямаш нищо против. И не ме размятай наляво надясно. Аз ще започна да се чувствам като цяло зашеметен. Интересно. Черепите не трябва да скачат наляво надясно. Ти трябва да си използвал някакъв свръхестествен трик. Както и да е, ще погрижим за останалото, така че махай се. Просто изпрати, нали, изпрати цената си на имението Viper. Благодаря ти. Ами, какво ще кажете, да не си тръгвам? Хей, не слизай долу. Аз съм този, който ще бъде наритан от шефа, ако оставя някой да слезе долу. Плюс това, наистина си мисля, че има чудовище долу. Предупредихте. Предупреждавам те по-скоро. Взе голямо яйце. Окей, интересно. Сега ще се бием със същата гадина като цяло. Фотон рей плюс 2. Пек. Доста грубо.
Да но да удари сърч, окей. Таблетка. Единайсе, окей. Тя ще лекува със сигурност. Окей, това е лошо. Магма бомба. Предпочитам да пробвам да го замеря с тежкия демидж. Сега още. Пек. Дано да удари сърч, окей. Добре. Тежък е. Окей. Хух. Аеросолсър. Белфлауър. За жалост не мога да запазя тука. А оня пичага долу ще ме разцепи, дори да е сам. Честно казано, ако ми дадат път пак да се върна, ще се върна и да го набия. Може би ще ми дадат. Аха, ето го. За негова жалост няма какво да направи. Ядосане. Я стига. Ние не можем да го разклатим, ние не можем просто да го разклатим, нали? Шекит, не, по-скоро отърси се, нали? Не мога просто да се отърся. Какво да разклащам, нямам идея. Не мога просто да се отърся, ние се провалихме в нашата мисия. Това е ужасно. Нали, беше ужасно, Пепор. Искам да се бием наново с тях. Между другото, спомняш ли си... Какво носеше той? Нещо точно като това, Пепор. О, ти си спомняш. Той изглеждаше така, а? Всъщност това е той, Пепор. Сигурен ли си за това? Напълно идеален тайминг, Пепор. Хайде, да действаме. Ние наистина ще се справим този път. Напомнят ми на ония двама идиоти от Tales of Vesperia, като нищо те ще са някаква референция. Този път носим черен елемент. Нали, носиш черен елемент, нали нося черен елемент с мен, Пепор. Добра работа. Хайде да му го натресем един вид. Напълно потвърдено, Пепор. Оу, леле! Това не беше черна атака. Елемента, който използва току-що, беше черен елемент, който прави твоя враг по...
податлив на противоположния цвят атрибут бяло, нали? Опасявам се, че си прав. Колко ужасно. Донесъл си бялата атака степ, нали? Ако не си донесъл една, ти си по-глупав, отколкото си мислех. Колко ужасяващо ужасно. Опасявам се, че не нося пепор. Отново ми прекъснаха сърч. Окей. Кид. Започнах да схващам системата. Определено им трябва някаква форма на хилинг. На кид. Която да не е таблетките. Макар че таблетките трябва да са там също. Абе, вие знаете ли, че... Сърч май вдигнах и с кит по още едно ниво, пък не си бях наредил работите. Uplift, окей. Сега е времето да сложа работите. Отстъпление. Нека да се раздвижим. От тук. Така. Сърч вече има два амулета отгоре. Аеросолсър не е толкова лош вариант, зелена атака. И нещо синьо. Може би ако обим. Аплифт, какво е? Дашен слаш? Имам вградена левел 3. Това е много интересно. Един кюр. Плюс едно. Пилфър има същия така. Чуя се дали да атакуваме онова пиле горе. Мисля си да бъда така агресивен. Стискаме палци да няма две пилета горе. Ай, едно е. Додо. Дашен слаш. 21 демидж. Не е гениално. Билфър краде нещо на врага, ама не знам какво. Дали ще му направи демидж въобще? Перо му открадна. Пек. Грешният герой.
Да се надяваме да я съживи след битката или нещо такова. Хиж да не е мога да се върна до града. Вау! Сега ще трябва да резна или какво става? Ева си. Йъп. И така, живителната сила повика Сърч. Така, живота наречен Сърч, дори не му беше позволено да се прероди в този свят. Съдбата не прощава на тези, които се изправят срещу нея. Окей. Ой, завръщам се точно след като съм бил уния пичаги. Всъщност пропуснах битката с едното пиле горе, просто я скипнах. Има доста странни градове. Сенчестата гора. Някакво доста футуристично. Viper Manor. Имението Viper. Термина. Къде ли искам да съм първо? Айде, ще ида в имението Viper, за да им кажа, че съм екзорсирал каквото трябва. Идентифицирай се. Авторизация трябва да... За да мога минеш. Сега се махай. Окей. Нямам авторизация. И аз си сейвам. Тука дали няма горе нещо? Тука ми изглежда като да има нещо. Само изглежда. Нека да отидем в термина. Никога не съм бил в термина, естествено. Съжалявам, аз съм... напълно ми свършиха... камбанките, нали? Цветето камбанка. Голяма олелия е долу в долината на фосилите. Хората, нали, от рицарския орден разполагат блокади в долината. Аз ще взема, нали, камбанки след няколко дена. Така че ела тогава отново. Имаш извиненията ми, нали. Разбирам, че сме тук, за да защитаваме... нали, разбери, че сме тук, за да те защитим като рицари на Акация. Тези рицари трябва да приключа своята работа скоро. О, точно така. Аз мога да взема цветята си от други места също. Няма значение. Аз не съм виждал Карш тук последно време. Как е той? Е, той каза, че лови призраци надолу на юг. Аз съм само редник, така че не зная точно, но чух слухове, че Лорд Вайпер му е заповядал да тръгне на този лов. Призрак. Това е определено е нещо специално. Надявам се, че не е знак за предстояща трагедия. Ако го видя, ще му предам твоите поздрави. Ако видиш, по-скоро предай моите поздрави. Не знам какво чета и аз не иска. Ще го направя и ще се върна скоро. Това е друг рицар. Ой, чули това? Карш, това копеле, което видяхме на...
на носа. И... Нали, този лов на призраци, това не си ли ти приятел, на лов на призрак, нали, това не си ли ти приятелче? Значи, рицарите на Акация са за цялата тази работа. Нека да проверим това място малко повече. Кой е това? Кой е това по-скоро? Не знаеш кой е той ли? Аха, ти трябва да си един от туристите, дошли тук за фестивала. Това момче, скъпи, е Сладура Глен, нали? Сладкият ми Глен. Член на Акациевите рицари. Много е популярен сред хората тука. Но... Наистина ме изненадва да... Да видя... Такова момченце да стане голямо, нали? Да стане мъж. Такъв мъж, нали? Кара ме да осъзная на каква възраст съм. Тя много е познала като хлапе. Глен по принцип, драги зрители, е препратка към един герой от Chrono Trigger. Ще ви оставя сами да се сетите за това кой герой е и ще ми е интересно да пишете в коментарите, ако се сещате към кой герой е препратка Глен. Таверната е място на бандюги. Аз нали само гледам за някой подозрителен. Ейхо! Да, ние успяхме. Ние използвахме поздрава, който ни научи героя Пиер. Ние сме посетители, дошли от Поре. Много е красиво навън, нали? И храната е чудесна. Ние нямаме много добри, нали, имаме само добри неща да кажем за това място. Вчера ние тръгнахме с лодка. Нали, обикаляхме с лодка, аз силно препоръчвам. Ако питате момчето до храмовете, то ще ви остави да се качите на лодката. Проверявах за някакви неща за отваряне, но изглежда, че нещата, които могат да се събират в тази игра, или са супер скрити, или са много очевадни. Добре дошли! Искате ли да останете? Само за момент, нали? Само момент изчакайте. А, да! Има свободна стая. 100 злато е. Не, не искаме да останем сега. Окей, моля ви, елате отново. Така, магазин. Малко е трудно направляването на героя, когато има пусната тази опция за бягането. Аз един вид съм го пуснал непрекъснато да бяга заради аналоговия импут. Лиза, ти няма да откриеш нищо тука. Окей, окей. Търся полезни елементи. Дори рицарите като нас тренират всеки ден. Които тренират всеки ден, дори за тях елементите са много важни. Един избор може да значи, че или имаш превъзходство, или срещу теб ще имат превъзходство. Точно затова е толкова трудно да избереш. Има толкова много, че не мога да реша кой искам. Мама казва, ти мога да имаш само един, защото си все още детенце. Големите могат яко да се забавляват. Те могат да се лигават с колкото си искат елементи. Много повече елементи, които ние не можем.
точно ония ден аз отидах на моето пътешествие до Сенчестата гора, за да събера диви растения. Вярваш ли не, аз открих гъба синя шапка. Синя шапка, нали ще кръстим. Какво ще кажеш? Завиждам ти. Така си и мислех. Нека започнем с това. Тази гъба расте само един ден в годината. Окей, ще ти кажа тогава голямата тайна. Дълбоко в гората има много голямо дърво. Това дърво има голяма дупка и в него тази дупка води до подземен водопад, където е перфектното място за редките гъби да растат. Ако отидеш дълбоко в водопада, ще отидеш в имението на господаря Вайпър. Това изненадва ли те? Господаря Вайпър също трябва да събира гъби в свободното си време. Той наистина е велик човек. Господаря Вайпър разбира как да как да се наслади на гъбите. Това е чудесно, нали, чудесен лорд е той. Как мога ти помогна? Мога купи елементи. Ice Ones нямам. Bushwalker също. Ice Lance нека да я взема. Magma Bomb на стокпайл нямам за жалост. Bushwalker също е нещо ново за мен. Aero Saucer. Бях я взел явно от една битка там, но... сега нямам. Закупувам разни елементи, нека да си имам. Може да се наложи в някоя битка да си сменям елементите. Хе-хе. Бар. Сега се усещам колко е една тема от... нали, това си темата от фестивала и в Хроно Тригър, ако не се лъжа, но сега сещам колко една тема от Стардю Вали напомня на тази. Аз бях уволнен от работа и наистина нямам парички, но чули за замразения, за нещо наречено замразения пламък? Чувал ли си за това? Охо, чувал съм. Какво? Това нещо ще бъде мое. След като сложа ръце на него, е гарантирано, че целият Ел Нидо, ще си най-богатия човек в целият Ел Нидо. Не, всъщност целият свят. Това наричам терминската мечта. Какво друго мога да кажа? Окей. Още един път да вдигнем тост за светлото бъдеще. Този човек си мисли, че замразения пламък е някакъв вид скъпоценност или нещо. Аз бих казал, че нещата не са толкова прости. Може би е някакво чудовище. И след като го погледнеш, бум! Приключваш на пържоли или барбекю, нали? На пържоли по-скоро приключваш, следа на кюфтета, как се казва. Ти си свободен да мечтаеш, но... ежедневна работа винаги е по-добра, нали? Винаги е по-добре да правиш ежедневно, да вършиш работа. Нормалната работа, не ежедневна, нормална работа да работиш. Нищо не е по-добро от отдадеността на работата. Аз видях Мис Ридел да посещава храма отново. Тя... тя е, нали, страхотна,
страхотна двойка са, нали, с нейния възлюбено дете Дарио. Толкова жалко, че той умря толкова млад. Те казват, че красивите жени рядко намират щастие. Какво ще кажеш за мен? Аз изглеждам ли ти щастлива? Ти ми изглеждаш много щастлива. Значи имаш преди, че не съм красива тогава. Ами... Такава е. Тъй като Дарио... Нали, откакто Дарио умря... един от... престолнаследниците, да го наречем, или престолните, Черс по принцип е един от шефовете, да кажем, на четирите деви на акацийските рицари, нали, един от столовете по-скоро, то тук има пред буквално стола всъщност, окей, един от престолите на четирите деви на акацийските рицари се освободил, нали, Сър Вайпър, нали, казано е, че търси кандидати. Не мога да предположа дали някой ще може да достигне калибъра на велик рицар като Дарио, обаче не мога да си помисля, че това ще стане. Само ако бях малко по-млад. Е, 100% това ще е начина. Добре дошли в Драконовата опашка. Нашия дом е отворен за всички, но ние не позволяваме побоища. Нали, да си прекарате добре. Вие сте пътешественици, нали? Това е окей, аз мога да го кажа още само като ви видя. Какво мислите за термина? Този град обича пътешествениците. Аз пък обичам града и всички хора, независимо дали живеят тук или само минават от тук. Варман! Още едни спагети с сепия. Още ли? Само това ядеш. Опитай нещо друго, бе. Хе-хе-хе! Колкото по-вкусно е, толкова по-бързо го изяждам. Леле, точно когато съм в средата на приятен разговор. Името ми е Гайл. Аз имам облог с знахарката, как беше името, бе? С врачката, до моста. Ако мога да й донеса предмет от имението до седмица, аз ще спечеля. Ако не мога, ще загубя, но... тъй като има трик за всяка мистериозна магия, има и нещо, което, нали, има и такъв трик за всяка непревземаема крепост в света. Тост за моята предстояща победа. Заключане. Няма такова нещо като непревземаема крепост в този свят. Моята победа само ще докаже това още веднъж. Гайл. Значи това е певицата Ники, за която всички говорят. Леле! По-скоро това е певеца Ники. Леле, той изглежда като момиче. Аха, когато бях млад, беше лукс дори за момиче да си слага грим. Сега дори момчетата се разкрасяват, нали? Но докато е тренди, аз мога и аз да се присъединя към младежите и да им покажа как танцувам. Окей, тук ще се върна назаде. Доста голям град е Термина, не че ме изненадва. Когато времето е толкова добро,
прането съхне бързо, караме да се чувствам толкова щастлива. И нали ми харесва аромата на току-що изсъхнало пране. Обаче ако то е прекалено сухо, ще започна нали, да се притеснявам от суши. Нали, от суша, не от суши, от суши няма да се притеснява. Нали, от сухо време едва ли не. Понякога трябва да превалява също. Аз съм прекалено себична. Господаря Вайпер, нали, аз съм тук за да полирам твоята статуя отново. Аз ли? Не, аз не чакам никого. Аз просто се размотавам. С когото и да било. Няма проблем да се размотава с когото и да било. И това е начинът по който шесте велики дракона са били заключени далеч от злото и са възстановили мира, нали, е бил възстановен мира на земята, край. Мамо, драконите наистина ли съществуват? Колко са големите? О, глупаче, това е просто приказка, която старите хора са измислили. Но мамо, Корча казва, че драконите все още съществуват. Ти още ли си играеш това момченце? Колко пъти я ти казвам, че трябва да стоиш далече от него? Глупости като това са... Абе, заради глупости като това държавата е на това да редже. Гълдав е на това да редже, нали? Къде по дяволите има такова нещо като драконова сълза? Съжалявам, мамо, но историите на Корча са много забавни. Историята, която той ми каза относно господаря Вайпер и имението му беше толкова страшна. Няма но. Всичко, което това момче казва е пълна лъжа. Всяко дете, което вярва на такива глупости, не е дете на това семейство. Леле, йоу. Няма начин, аз съм от това семейство. Ето, виж. Нали, само се влушаваш, защото не ме слушаш. Уау, окей. Сега, обещай ми, че няма да играй с Корча повече и аз ще кажа следващата история. Ага, обещавам. Моля те, кажи ми следващата история. Да, какво да ти прочита следващо? Уау, та майка е доста гнусна. Доста гнусна. Окей, изрядно чиста е. Трябва да е екстра чиста за предстоящия фестивал. Вие хора сте дошли да видите фестивала на Вайпер, нали? Термина е мирна благодарение на зоркото око на господаря Вайпер. Във времена като тези, нали... не по-скоро понякога е топъл, понякога е стриктен, господаря Вайпер следи зорко, нали, всички нас. Казвайки това, разбира се, истинският господар Вайпер е в имението. Заедно с рицарите на Акация. Ако ми позволиш, нали, да се похваля малко, аз бях поканен в имението преди време. Невероятно място. Ако има рай на земята, то това ще бъде той. Имението е красиво и неговият дизайн събира нали, всичко от заобикалящия терен, правещо, нали, по-скоро събира всички богини от заобикалящия терен и е непревзимаема крепост.
И отгоре на всичко има мощни войни, които стоят и пазят стража пред главната порта, които могат да унищожат всяко чудовище само с един удар. Гражданин като мен трябва да бъде поканен в имението на градинското парти, но не и вие, нали? Повечето ще бъдат посрещнати студено на портата. Окей, ясно е, ние трябва да се промъкнем в имението Viper. Трябва да открием какво искат тия рицари на Акация. Защо Карш се опитва да те хване? Имам аз също лична работа, така че нека да вървим. Какво ще кажеш, Сърч? Окей, нека да вървим. Очевидният избор, нали? Според дядото тука, имението Viper е огромно място, което също така значи, че ще е много лесно да се промъкнеш в него. Трябва да има още повече начини. Ако не планираме това добре, ще ни струва животите. Окей, добре, че сме го планирали. Как е това, нали? Може би малко по-наляво. Само погледни цветята и декорацията на града, когато фестивала дойде, нали? Не мислиш ли, че е романтично да е целият град с цветя? Това е нашия начин да покажем нашата благодарност към господаря Viper. Ние сме наистина благодарни на господаря Viper за мира в града. О, глупаво момче! Това е твое право, нали? Хе-хе-хе! Упс! За какво става дума? А не, глупо момче, това е не твое право, това е твое дясно, нали? Тя му е казала малко по-надясно, нали? Това е твоето дясно, нали? Не е мое дясно. Да, кой трябва да си ти? Те са пътешественици, които минават само. Леле, съжалявам, моите очи са отслабнали с годините и аз си мислех, че моя внук се е върнал. Моя внук беше такъв сладур. Той беше много жизнено момче, което обичаше да кара хората да се смеят. Точно затова той се присъедини към цирка и стана клоун. Първите години той ми писа писма почти всеки ден. Винаги ми казваше колко е приятно да работи тази работа, въпреки че е много предизвикателна. Един ден неговите писма изведнъж спряха да идват. Не съм чувал от него нищо от тогава. Надявам се, че не е имал инцидент или нещо. Само се надявам, че ще видя неговото весело лице още веднъж. Преди небесата да вземат душата ми. Баба продължава да чака своя внук да се върне. Тя винаги казва истории за него, но ние не знаем къде е той. Ако някога усрещнеш твоите пътувания, моля те кажи му, че баба му го чака. Вярвам, че името му е Скели. Просто се надявам да видя лицето му отново, нали? Мирише вкусно. Нямам търпение да хапна. Явно Скели клоуна е приключил по този начин. Един ден ще му съберем тялото и ще го доведем при баба му, но за сега това ще е края на този епизод.